Здравейте, Big Mamas и Big Papas! Днес съм ви подготвил един анбоксинг, защото не можах да се сдържа, като отидох в Технополис. Няма да ходя вече в Технополис. Това е за втори път, втори месец. Просто отивам да разглеждам и си тръгвам с неща. Anyway, купих си Nintendo Switch Lite. Малко backstory. Аз имах Nintendo Switch, оригиналния големия, преди година. Но го продадох. И понеже много ми липсваше, си взех по-малката версия, защото така или иначе не играх толкова много на телевизор. Заедно с него, разбира се, не мога да си взема само Switch-а. Трябва да си взема и игра задължително. И понеже съм огромен фен на Марио, си купих Super Mario 3D All Stars. Това са буквално Super Mario 64, Super Mario Sunshine и Super Mario Galaxy. Трите игри, които обожавам. Не съм имал шанса да играя Mario Galaxy или Mario Sunshine, само съм гледал геймплей, но това е моя шанс. Също така, взех и този кейс, който е за Switch-а, защото ако си спомням правилно предишния ми Switch, дисплеят му, макар че е тъчскрин, е с пластмаса и се драска дори само от леко докосване на пръст. Тъй, че не мога да си го хвърля в чантата спокойно, така че трябваше да си взема и това. Също така, само защото ги видях със ъгъла на окото си взех и тези контрол стик неща, които се слагат отгоре на контрол стика и да, нямаше смисъл да го взимам, но го взех, смисъл, това съм аз. И това е основната джаджа, която трябва да анбоксна. В смисъл, не съм правил никога анбоксинг видеа и нямам идея как се правят, затова просто правя това, което правя и се надявам да има логика. Къде да започнем? Така, въртейки го. От тук, разбира се, само дето трябва да отида да взема нож. И естествено нямам нож. Че защо да имам нож? Това е голям фейл, хора. Не знам къде имам нож. Нямам нож в къщата. Намерих нож. Та, с ножа ще дам. По-трудно не можеше ли да е? Сега, надявам се да има зарядно, защото ако гледат логиката на Apple и не са сложили зарядно, просто ще ги убия. Смешно ми стана, защото само като видях Nintendo-то забравих изобщо да проверя останалата част от кутията. Много се извинявам. Първи анбоксинг ми е, тъй че да, има зарядно, уверявам ми. Няма друго вътре. Това беше. Празно е. Това е меню, което едва ли някой в историята на купуването на конзоли, телефони и други такива неща изобщо е чел меню някога. В смисъл, аз никога през живота си, каквото и да съм купувал, не съм ги чел тия, така че... Това е конзолата! Защо си взех синя ли? Не исках синя. Исках черна или там имаше един друг едишън, но нямаше. Така че синя. Тя дори не е синя, тя е някаква циан. Красива е. Виждате ринг лайта. Здрасти. Вау. Тоните са страхотни. Малко ще оставя за секунда тук, за да анбоксна и другите неща и след което ще я бутнем. Това са тези аксесуари. How the f*** do I open this? Сега ще прекарам известно време в това да се чудя как точно се отваря, така че... Kindly wait me. Успях! Can't believe it. Fuck! Не! Това е живота ми, не съм изненадан. Ето ги! Всичките изпопадаха. Честито! Това са те! Слагат се на Switch-а. Как се слагат? Един господ. Окей, нямам идея в момента, затова ще изчакате. За какво купувам тия работи? И естествено кейса е следващ. Кейса е лесен за отваряне, защото правите просто така. Колко е хубав. Мале, повече се кефа за кейса, отколкото за Nintendo-то гледа. Има скрин протектор! Фак! Това е страхотно. Ударих си лаптопа, няма нищо странно. Или пък не е скрин протектор. Не, скрин протектор е! Има скрин протектор! Не трябваше да си мацам пръст. Няма значение. Това е кейса! Върнах се секунда в много госпел певица. Красота! Погледнете! Каква е красота? Господи, просто аз съм тъжен човек. Това ме радва. Това ми е щастието в живота. Ето, заробих се с още един кредит. Don't mind me. Ще го изплатя. Просто ще ям ориз вместо McDonald's, which is... Следващото нещо е Марио играта! Това видео става все по-тъжно и по-тъжно. Даже може и да се разплача скоро. Така, отново не знам как се отваря това, но... Затова имам нож. Малко да счупа играта. Браво, Ангеле! Много си умен просто. Има много як арт. След като анбокснахме всичко, време е да... Смисъл, къде се слага Switch-а? Питам се да сложа геймкартата в момента, не знам точно как. От първия път я оцелих, браво. Има заряд! Girl! Резолюцията е по-добра от предишния. Аз съм от България, но
говоря английски. От Европа. What's going on now? Ще си въведа паролата без да видите. Яко. Аз се казвам Ачо. Сега го взимам и има апдейт, което е, I guess, яко. Кефа се на конзолата. В смисъл, света не е толкова зле, но не е и толкова добре. Представете ли си ме с това навън? Ми пука, смисъл. Добре, докато се апдейтва, ще чакам. Какво да правя? I'm waiting да се апдейте конзолата, брат. Май се апдейтна, I don't know. Oh, fuck, Mindy! Това исках да чуете. Това беше моят анбоксинг на новото ми Nintendo Switch, на което ще играя 2 пъти и ще го продам. Не, шегувам се, смисъл. Нямам търпение да изиграя трите игри да го продам. Абонирайте се за канала ми, ако това трейнрека във видео ви е харесало. Цъкнете камбанката, за да ви излизат винаги нотификации, когато качвам подобно трейнрек видео. И ако случайно не искате да изпускате да видите какво правя през времето, в което не качвам видеа, може да ме последвате в социалните ми мрежи, в Инстаграма, който ми е долу в описанието, и Фейсбук и така нататък. Чао и до следващия път. Ужас.